Сме пътеката нагоре стръмната на път към Медовица. Сега след малко ще се появиме. Исках да ви покажа, че има доста големи обли камъни, морени. Нямам представа откъде са дошли. Виждате как прозира ливадата още от тук. Медовица е една голема просторна равна ливада. Доколкото съм чувал, някой и тук също има крепост или поне съм гледал останки от древно селище на Комичани. Усещате как говоря за пахтяно заради стръмина. Усещате се една за равната поляна, която излиза пред нас. Това е Смедовица. На времето мисля, че съм виждал шезлонзи тук. Тези камъни, средата винаги съм се чудил какви са. Доста обрасли. Вероятно, ако наистина имало вилно селище тук, не вилно, аз поли на Делта Хил говоря за вилно селище вместо за антично. Може би това са някакви останки, макар че са прекалено обли. Друг е въпросът, как са се озовали тук. Реално това е връх. Не е било лесно изкачването, виждате, те са големи камъни. Смедовица на картата отбелязана като връх с височина 1200 няколко метра над морското равнище. Вижте каква просторна ливада. Между впрочем, ако се покатере по върховете на някои тия дървета, ще ми се отвори страхотна гледка. Например, от Драгичеви рударци, това е една от най-високите точки, която се вижда под. И ако се замислим, че едно време Витоша е била с дъбови гори, т.е. определено по-ниски от тези високи борове, или пък, че дълги години е била обезлесена, защото горите са се изсичали за металодобива, може би от тук наистина се открива много добра гледка. Сега ще се покатера на тия каменаци. Виждате мравоните около тях. Само порасли борчета. Ето. И гледката ми се не хубава. Една пътечка, която се вероятно води до кладница. Предполагам в тази посока се отива към Селимица. А ето по този път ще поемем към Студен кладенец. Ето. Това, въпреки че не е центъра на ливадата, определено според мен е най-високата точка. И реално аз съм застанал на връх Смедовица.